Господи, славата бъде на името Ти, събрани сме в Твоето име, Исусе Христе, Сине Божий. Молим Те да погледнеш милостиво към нас. Господи, не можем да проумеме за Твоята жертва и за Твоята любов към нас, грешниците. Помогни ни да си спомним през днешния ден това, което ще четеме Божието Слово. Това вечно Слово, да се придържаме от него, около Него, за да ни е добре. Помогни ни, Господи, нашите разсъждения да бъдат угодни пред Тебе. Молим Те да ни простиш каквото сме се грешили през миналата седмица с думи, мисли и дела, болни и неволни. Ние от сърце прощаваме на всички човеци, които са ни наскърбили или онеправдали. Смири се за нас, Господи, и помилвай ни. Молим Те за тия, които имат нужда от утешение, утеши ги, които имат нужда от изцеление, цари ги, които имат нужда от спасение, спаси ги. Господи, има много хора, които имат нужда от освобождаване от насилието на дявола. Молим Те и деси да я освободиш от този пакослив дух. Молим Те и всички други, които имат такива проблеми, защото стават все повече и повече поради непослушанието, поради неизпълнението на Твоето Слово. Народа е болен от темето на главата до петите. Ние Те молим и за това наш народ, Господи, привлечи го към себе си. Молим Те за църквите, виждаме отстъпление и по църквите, несериозно отношение към сериозните неща и точно с това, на това разчита лукавия, да се сипе вярата на Твоите чада, за това Твоето предупреждение, като дойде, ще намера ли вяра, молим Те да опазиш и да укрепиш, да ни предадеш вяра, за да опазим вярата до край и да наследим вечния живот, където да гледаме Твоята слава, която Ти беше дадена преди сътворението на света. Помогни ни да устоим верни до край. Помогни ни с пълна сериозност да се отнасяме към Твоето Слово. С пълна сериозност към изпълнение на Твоите заповеди. Господи, помилвай ни, благослови ни и опази ни от всякакво отклонение. Нито наляво, нито надясно, да не се отклоняваме от Твоите заповеди, от Твоето Слово, за да ни бъде добре. Твоето Слово да пребъдва в нас. Помагай ни, подсещай ни, Души Святи, и ние да се хващаме по-често за Божието Слово. Та, като пребъдва в нас, каквото и да поискаме да ни бъде. Помилвай ни и благослови това наше събрание, Господи, и подари ни благодат за слушане, благодат за говорене и благодат за хвалени, благодат за молитва, защото без Твоята благодат ще бъдем празни. Кимвали, за това Те молим, Души Святи, Ти ръководи това събрание. Молим Те и да употребяваш всеки един от нас, да чуеш всяка молитва. Смили се за нас, особено Те молим и за тия, които са по болничните легла, които са в болниците, които страдат, които са преследвани заради вярата, които и да са където и да са, дава им двойна и тройна и стократна благодат да устояват до край в тия гонения и да дават примери на другите християни да устояваме и ние. Помагай ни, благослови ни и цари ни, Господи на силите, бъди с нас сега и винаги бъди с нас, Души на истината. Амин. Христос, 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 Христ
Yeah.
Продължим нашите размишления в книгата Откровение, глава 15. Откровение, глава 15. И видях на небето друго знамение, голямо и чудно. Седем ангела, които държаха седем язви, чаши, като са постъните, защото с тях се изчерпва Божият гняв. И видях нещо като стъклено море, размесено с огън. И че тие, които бяха победили звярат и образът му и числото на името му, стояха пред стъкленото море, държайки Божии арфи. И пееха песента на Божия слуга Мойсей и песента на Агнето, казвайки: велики и чудесни са Твоите дела, Господи Боже Всемогъщи. Праведни и истини са Твоите пътища, Царю на царете. Кой няма да се бои от името Ти, Господи, и да се прослави, защото само Ти си свят, понеже всичките народи ще дойдат и ще ти се поклонят пред тебе, защото се явиха твоите праведни съдби. И след това видях, че на небето се отвори храма на скинията, на свидетелството, и седемте ангела, които държаха седемте язви, излязоха от храма, облечени в чист и светли дрехи, пленени и препасани през градите с златни пояси. И едно от четирите живи същества даде на седемте ангела седемте златни чаши, пълни с гнева на Бога, който живее до вечни векове,
и храмът се изпълни с дим от славата на Бога и от Неговата сила. И никой не можеше да влезе в храма преди да се свършат седемте язви на седемте ангела. Амин. Баща наш небесен, сърдечно сме ти благодарни за днешния ден. Ние ти благодарим, че сме отново в Твоя дом. Ние сме дошли да отдадем хвала на Твоето име, да ти се поклоним с дух и истина и да се получаваме от Твоето Слово. И за да те се молим, че благи, ръководи нашите размишления чрез Святи си Дух, онова, което ни откриеш в Словото си, да го извършваме в нашия живот, за да бъдем изпълнители на Твоята воля. Защо Твоето Слово, това е Твоята воля. И ти очакваш от нас, като Твои синове и дъщери, да вършим Твоята воля. И това е нашето желание. И затова ни ти се молим, Отче благи, да ни изпълваш Духа си, да ни ръководиш чрез Словото си, да ни ръководиш с Духа си и онова, което разбираме от Твоето Слово, онова, което ти ни заповедаш чрез Словото си, да го изпълняваме в нашия живот, но ние се нуждаем от Твоята сила и от Твоето ръководство, защото сами нищо не можем да извършим. Но ти си самогъщият Бог, ти всичко можеш. И затова ни ти се молим да ни изпълва с Духа си, да ни ръководиш, да ни наставляваш, да растем в благодат и истина. И това е нашето желание. И това ти вършиш чрез Словото си, чрез Духа си, чрез общуването на Твоите свети, защото това е Твоето обещание. Като сме събрани повече от двама или трима, а ние сме повече от двама или трима, а ти си обещал, Отче благи, ти ще бъдеш винаги с тези люди, които се събират в Твоето име. Затова ние ти благодарим, че ти си винаги с църквата си, че ти си винаги с светите си, че ти внимаваш в техните събирания и си казва чрез пророкът, че боящите се от Бога се събираха, говориха помежду си един друг и ги записа в книгата на Агнето за това, че Твоите свети винаги се събират и ти бдиш върху тях и ги ръководиш и ги наставляваш и ни ти благодарим, Отче благи, че си винаги с нас, че ти винаги бдиш с людите си, съхраняваш ни, водиш ни от победа към победа и сега ти се молим да благослови всеки един от нас. Идваме със своите купнежи, със своите желания, със своите проблеми, със своите нужди. Идваме пред Твоя благодатен престол. Този престол на многообразната Твоя благодат. И ти ни кажеш Словото да престъпваме с дързост към престола на благодата, като бъдем очистени от всяка неправда и всяка нечистота. И това ни желаем, Отче благи, да извършиш с Духа си, да ни изпълваш с силата си, да ни изпълва с огънят на Святия Дух, да ни ръководиш, да ни наставляваш, да ни съветваш чрез Словото си, за да бъдем послушни на Твоите заповеди, на всичко това, което Ти ни казваш. Ето ние стоим пред Тебе такива, каквито сме. Ти ни познаваш по-добре, но ние идваме в името на Твоят възлюбен Син, който умря на Голготския кръст за нашите грехови престъпления. А възкръста за нашето оправдание, възнесе в слава и царува до вечни векове. И ние ти благодарим, че ти ни даваш тази възможност да се събираме да общуваме между си, да се радваме на Твоето присъствие, на Твоето общение, на Твоята благост, на Твоята милост. И ти се молим, Отче благи, да благословиш всеки един от нас. Според Твоята благост, според Твоята милост, според Твоята благодат, за да се прослави Господ Исус Христос в живота на всеки един от нас. Не желаем да вършим Твоята воля, но ни се нуждаем от Твоята сила, от Твоето ръководство и за да се борим изпълвани с Духа си, ръководили, наставляваме ги, да растем благодат истина и онова, което вършим в нашия живот, да бъде за прослава на Твоето име. Благослови според Твоята милост, според Твоята благост,
Ние желаем да се прослави Господ Иисус Христос в нашата страна, като велик Бог, спасител на човешки души, изцерител на недъзите, изцерител на неволите, изцерител на тялото, всичко, което е урвало, вредено в нашите тела. Ние ти се молим, ти да го възстановиш според Твоята благост за прослава на Твоето име. Това молим в името на Господ Иисус Христос, комуто бъде слава вовеки. Амин. Амин. И видях едно чудно знамение. Апостолът вижда вече небето отворено и всичко това, което става там. И тук виждаме, че се подготвя последните язви, последните наказания, които ще бъдат нанесени върху нечестивите. Защото всичко това, което се извършва от тези ангели, които биват изпратени, те са изпълнители на волята Божия, но изпълняват това, защото всички нечестиви трябва да понесат това наказание. Защото Бог е справедлив. Малко по-силно, че е малко. Добре. Бог е справедлив и всичко онова, което се извърши на честивите, ще получи съответното наказание. Без изменение, без смягчаване. И ние виждаме, че ще бъде съвършено изпълнено Божието наказание върху нечестивите. Три язви една след друга вървят. Седем пълнота. Три. Съвършено пълно наказание ще бъде върху нечестивите, както ще бъде възнаграждението съвършено на праведните. По същият начин ще бъде изпълнено и наказанието. Три седмици. Съвършено трой. Бог е съвършен. Всичко върши съвършено. Пълнота. Седем пълнота. Бог е в пълнотата. Имаме три печата, седем печата, седем тръби, седем чаши. Три седмици. Това, което е последните язви, които се извършват върху и се изливат за наказание върху нечестивите човеци. Правните не се закачват от тези наказания. Защо? Зато много християни се оплакват, живеят със страх, че ще бъдат подпечатани чрез някакъв начин от антихриста. Ама преди да бъдат запечатани нечестивите, Бог запечатва своите си. Преди, чете много ясно Божието Слово. Преди да започнат изливането на язвите, Бог казва, чакай, най-напред ще минат ангела, ще обележи вярващите, които няма да бъдат засегнати от тези язви. Бог се грижи повече толкото вие мислите, че Той се грижи за нас. Повече толкото ни мислим и повече отколкото ни се грижим за себе си. Това е, което ни казва в Божието Слово. Преди да почне някакво действие, Бог открива на своите люди какво ще направи. Това е делото, което Бог извършва чрез пророците. Така казва пророкът. Бог няма да извърши нещо, без да открие на своите слуги и пророците. И затова не е дадено Словото. Бог открива какво ще върши в този свят. Това е откровението. Какво ще върши в този свят? Бог открива какви ще имат наказанията. Бог открива кои ще бъдат людите, които ще понасят тези наказания. Еми това не е дадено Словото. Това са пророческите видения. Проблемът е тук, че ние мислиме, че Бог мисли като нас.
И това е проблемът на много християни. Бог не мисли като мен, но и Той иска аз да мисля като Него. Проблемът е там на християните, че те искат Бог да мисли като тях. А той каза на един нечестив ръководител в древността: ти мислиш, че съм като тебе, понеже не нанесох веднага наказанието и мислиш, че съм като тебе, че ще бъдеш отминат от това наказание. Няма да стане така. Бог е съвършен в своите дела и изявява онова, което върши в този свят. И затова не е дадено това слово. Това слово е откровение, дадено от Бога. Ние вярваме в този Бог. Богът на Библията. Не някой Бог. Богът на Библията. Няма нищо с тези религии, които се разпространяват. Нямаме нищо общо с тези религии. Ние сме християни. Центърът е Христос. Какво е Бог? Той се открива в себе си. Открива себе си в това слово. И открива какво сме ни. И ни открил какво ще стане до края на света. Какво ще стане, когато всичко се възстанови. Онова, което е разрушено от грехът, че се възстанови всичко. Онова, което Бог е създал в началото, какво беше това? Видя Бог, че беше твърде добро, ама сега не е твърде добро. А това ще се върне да бъде наистина твърде добро. И Бог казва, как ще го свърши това нещо. И това е Библията. Бог ни открива. И тук е последният штурм започва за завладяването на този свят. Възстановяването от грехът, тези поражения, които е наречал, направил грехът, всичко ще бъде възстановено. Но причинителят и людите, които са съдействали за това опорочаване на Божието слово, на Неговите творения, ще получат своето наказание. Именно преди да започне, това е последната битка, последните язви, какво по-съвсем различно от това, което очакват люди. Те подготвят оръжие, подготвят всичко. Тук какво става? Почва да се пее. Това е като, ако сте виждали в войската, като тръбите тръбят сигнал за нападение. И точно това е тук. Седемте язви са последните изявления, които Бог дава за върху людите, но започват с победната песен, коя велики и страшни Божи. Има песен, именно този текст, който е описан тук в Откровение, ние го пеем, песен има велики Божи. И така, последния струм с песен, победна вървят, които са победили Антихриста, които са победили Зяров, които са победили Неговото име. Те тържествуват и вървят с Божията слава. Това е, което ни открива Бог. Той е всемогъщият, върши съвсем различно неща. Вече историята почва да се променя. Няма оръжие, има песен. Ама песента е оръжие, което действа. Коя песен е? Песента на Мойсей. Кога беше тази песен? Спомняте ли си? Когато свършва, когато преминава през Червеното море, излизат на посухо, на брегът, какво? Почват да пеят, славят Творецът, онова, което Той е направил, с благодарност, песента на Мойсей, 42 глава, Второзаконие,
първите няколко стихове, там започва. И накрая завършва с тържествено хороигране, всичките пе ответна песен. Един казва едното, другия казва другото, след това повтаря това ответно, което има ответен прочит, прочита пастирът един текст, след това слушателите прочитат другия текст. И това е един солист изпея началното, след това хората повтаря, това е ответна песен. Такава ответна песен са изпели израелите, след като преминават през Червеното море и благодарят. И такава песен започва още. Преди да е завършило всичко, започват да славят Твореца, да му благодарят за всичко, което е направил. Именно това е. В тази глава се описва. И там започва откъде? От храма. Там, като извършва служението, благодарствената служба, което е в чест на Твореца, което е извършил всичко. Бог открива всичко това, което Той прави. И ни го открил в Твоето Слово. И затова старайте се да читете всеки ден от Божието Слово. Какво Бог върши, как го върши, какво иска от нас ние да вършим и как да го навършим. Това е дадено в Божието Слово. Отвори се храм, отвори се свидетелството. Онова, което Бог е свидетелство. Това ни разкрива Бог в откровение. Е това нещо ще стане в този свят, защото нечестието тя да получи своето наказание. А праведните ще трябва да тържествуват. Това е краят на света, който Бог ни е открил. Защо? Да знаем. Ние сме от тази победителите, които тържествуват накрая, защото всичко е възстановено. Онова, което е вредено от грехът, е очистено. Тези, които са вършили тези нечисти и са повреждали не само човеците, но и земята. Вижте, ние се възмущаваме, че било унищожавани много неща, екологите, те се тревожат. Бог казва, че тези люди ще си получат наказание. Така пише тук. Людите, които са увреждали творението, ще получат наказание. Нищо няма да бъде оставено ненаказано, защото всяко нещо, което е извършено противно на Божията воля, трябва да получи своето съответно наказание. Именно тези последни язви, преди да бъдат нанесени, Бог тържествува с тази песен. Какво ни казва така? Че всички са победили, които вярващи, които са победили с вяра, не са се поклонили, които са устояли верни, които са победили числото му, името, съвършена нечистивост. Всички тържествуват с тази песен. И коя е тя? Велики и чудесни са Твоите дела, Господи Божи всемогъщи. Праведни и истини са Твоите пътища, царю на вековете. Кой няма да се бои от името Ти, Господи, за да ги прослави? Защото само Ти си свят. Боже, всичките народи ще дойдат и ще се поклонят пред Тебе, защото си явиха Твоите праведни съдби. Това е краят. Всичко застава пред Творецът. Отдава хвала, поклонение. А за да можеш да застанеш пред Твореца, трябва да бъдеш очистен от грехът.
именно това, което Бог вържи чрез Своя възлюбен Син. Изчиства светът от грехът. Защото светът влиза в Божията святост. Онова, което Бог е сътворил е свято. Защото е свят Бог. И да може всичко да застане пред Него, трябва да бъде очистен от грехът. И какво четем? Накрая се видим, че всичко се очиства, небето изчезва, свито като свитък, през тази святост, защото казва и небесата не са чисти в очите му. Защо? Защото там е грешникът. Грехът е там. Той е там. Небесата, вика, не са чисти в очите му. Всичко трябва да бъде очистено. И това очистване започва с тази победна песен. Не с друго. Победата е нанесена от Господ Исус Христос и целият свят отдава хвала на Творецът. Не с нещо друго. Тая сила, която вижи този свят, изпълва цялата вселена. Кой може да устои? Така пише Дух. Кой може да устои? Ловили вие, имали сте опит, като ток да ви фане, да ви отхвърли. Няма нищо, а те хвърли на страна. И ти бягай, и ти се чудиш какво стане. Е това е Божията сила, защото силата в този свят е Божият свят дух. Той изпълва целият свят със свят. Тази сила движи целият свят. Тази сила е със светиите. Те вървят да завладяват онова творение, което е било съсипано от грехът и сега се възвръща и бъде изчистено. Това е краят. Не открива Божието слово. Това ще бъде. А ние сме с вас участници в тази битка. Амин. Затова ни използва. Затова сме още тук. Бог иска да завладява всичко това, което е било дадено на грехът. И ти участваш в тази битка. Завършваш с тази триумфална песен. Велики Бож. Бог да ни благослови. Да имам предвид. Какво Бог върши? Завладява светът за себе си. Защото го е създал за себе си. А ние сме го продали. И иска ние да участваме в тази битка, да възвръщаме всичко това, което е вредено от грехът, да дойде под властта на Господ Исус Христос. И откровение ни открива как ще стане това нещо. И как Бог върши всичко. Как очиства в този свят, чрез упокорен чрез грехът, чрез силата на Святия Дух и чрез действието на Божия Дух, чрез кръвта, пролята на Голгофския кръст, за изчистване грехът в този свят. Бог да ни благослови. Амин. Да участваме с радост в тази битка, да устояваме за всички изпитания. Зато Бог използва теб, Бог използва мен, там където сме, да възвръщаме онова, което е завладало грехът, чрез силата и действието на Святия Дух. Амин. Баща наш небесен, Сърце сме ти благодарни за тези истини, които ти ни разкриваш чрез Твоето Слово. Молим да си ръководини, наставлявани, да вършим онова, което е за прослава на Твоето име. Ние ти благодарим, че ти си ни призвал чрез Своя Свят Дух и си ни изчистил чрез кръвта на Своят възлюбен Син. И си ни въвел в Твоето Царство. На светлина, на радост. Амин. И ни ти благодарим и ти се молим, Отче благи, да ни благословиш според Твоята благост, според Твоята милост, там където си ни поставил, да бъдем верни Твои свидетели, за да се прослави Господ Исус Христос. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общение, ръководство на Святия Дух, да бъде с всички нас, с домовете ни, с четата ни, с църквата си на това място, с Христовата църква по целия свят, сега
и през вековете. Амин. Амин. Теодора, 52 годишна, открива ти бучка на гърдата и назначават химиотерапия. Получава отравяне. Органите отказват. Прави перитонит. Оперирана е вече 6 дни в кома. Да се молим и Бог да я върне от смърт в живот. Какво става тази химиотерапия? За ток някой дава тези клея. Братя и сестри, да се помолим и за Виолетка. Паднала е по гръб и е пострадала. Има счупена опашна кост. Бог да покаже милост, да й помогне да се възстанови, да привлече близките им. Благодаря ти, Боже. Други нужди има ли? Крис. Да се молим и за Крис. Николай. Цецка, колената както? И кръста. Привардвайте се от падане, сега е залетено. Но по-добре се молете. Не излизайте без молитва от дома. Господи, опази ни. Моля те, Боже, помогни ми да имам клиенти, за да свидетелствам още на хората и да имам работа и да си върна дълговете. Амин. Амин. Явно сестрата не е била тук, когато говориме да не взимаме дългове, но и те, които слушат, и тези имат дългове. Господ да помогне на всички, които са мали дългове, да се стегнат, да си върнат дълговете, за да не бъдеме, да не бъдат. Да не се чувстват роби и слуги. Кажи, сестра. Ами, Свет. Да, аз понеделно казах, че съм права следване и всичко е окей. Но да се помолим, защото в известно време гърлото ми се червено и не мога да разберат какво ми е. Изследванията са както трябва, няма никакви нарушения. Но... Ама трябва да си купиш една панела с поло, е така. И тогава ще ти гърлото ще се оправи. Ама не може тук да се разголиме и да... Не си се разголва, извинявай за думата, ама ако гърлото не е... Има хора като мене, които са с по-дълги вратове и много страдат от гърло, защото не си... не го пазат. Аз съм обърнал внимание, но това ми прави впечатление в някакви филми, тия руснаците. Тия, които са такива... Нали, там разни... дворяни. Те си дигат яките им се е така горе, е така им се ризи. Защо? Ми за да изпадат врата тук. Много е важно да се пази. Но, има още едно правило. Ако искате да сте здрави, краката ви винаги трябва да бъдат на топло. Главата може да бъде на студено, но краката да са на топло. От краката настива и главата. И ние съзнеме с някакви обувки, такива или такива чорапчета по-тънки. Затова обувайте се по-здраво. Алпинистите и туристите, които обикарят повече по планините, винаги имат в раницата по два чифта чорапи. Може да не имат два чифта фанели, но имат по два чифта чорапи. Щом настинат, да ги сменят. Ако се изпотнат или се намокрят, да ги сменят. Това... Затова Господ ни е дал разум и да не казваме Господ ще ме опази. Ако идиш там на снега, няма да те опази. Ако те изкарат на сила и те съблечат гол там, антихристите, тогава ще те опази. Тогава ще те опази.
Иначе няма да се пари. Кажи. Последните нужди са във връзка с заболяване от студ. Да молим Господа да даде помилост, защото ние не заслужаваме мека зима и да ни опази от грипове. Амин. Добре. Кажи, братите. Аз съм този проблем. За? Червено гърло и кашлица повече от месец. Пак повтори, не говорете, моля ви. Повече от месец за червено гърло и кашлица. Добре, кажи, сестра здрава. Ще се молим за дясното око, че... Око? Окото, да, на ушите вече съм ги оставила, но дясното око за кръста, че преди години аз правих снимка и бяха казвали, че дископатия имам. Просто стягаме, болиме, не мога да се изправя никого. Най-малката тежест, която взема, аз се прегърпвам цялата. И освен това главоборие през нощта, много рядко някой нос главата да не ме боли. Боля се е гона, обаче пак е докъде и до това главоборие. На моята злоба да се помолим Боянка, тя се и казали начало на глаукома. Глаукома. Очите да може Бог да... Как се казва? Боянка. Боянка. Ах, кажи... Славия Бога, може ли? Кажи, кажи. Славия Бога. Какво съдя на Бога, може ли сега? Може бе, може, кажи. Синът ми си купи кола и на идва на отходи, спирачите са му отказали. И Бог го е опазил, стигнал си е жив и здрав. Благодаря на Бога за това. Добре, слава на Бога. Следва на една приятелка в мучето. Молихме се за нея, имаше шарка и много висока температура и като се помолихме, то се оправи веднага. Слава на Бога и на това дете. И другото е, от 2 месеца съм на пост и молитва с молба към Бог да ми даде отговор на 3 въпроса. Да ми обясни как да действа, да ми даде насока. И той за сега ми отговори на 2 въпроса. От това още ни. Добре. Добре. Господ да чуе молбата ти и Той иска да се допитваме до Бога, да го питаме. На времето са се допитвали до ясновиците, а тия ясновици не са като днешните ясновици, защото днешните ясновици са окултисти. А тогавашните ясновици са били пророци. Питай Бога, е заеди какво си. Сега обаче считаме, че нема вече пророци, защото си имаме Библия. Обаче Библията пише, че докато има слънце и луна, ще има Божие Слово, ще има Божие откровение, ще има и пророци. Вие знаете сигурно, че много църкви отвърлят дарбите и казват, след като е написана Библията, няма нужда от пророци. Библията е написана и няма нужда от пророчески видения и така нататък. Обаче в Библията пише нещо. На тия, които така проповядват, искам да ги попитам. Не знам в коя глава беше, ако не се лъжа, 13-та глава от Откровение и казва: и Бог ще прати 2 пророци, които ще пророкуват 1260 дни. Това изпълнило ли се? Не. Не се изпълни. Е как някой каза, че край, няма вече пророци. Няма дарби, няма пророци, имаме си Библия. Има Библия. Еми Библията пише точно за тия неща, че трябва да има пророци, че трябва да има дарби, че трябва да има и царителни дарби. Но пророци, не такива, които от главата си мисли нещо и вика, нали имам такива много случаи. Идва и казва, Господ ми говори. Как ти говори Господ? Еми мина ми мисъл. Ама тя може да ти мина каква ли не мисъл през главата. Това ли Господ не ти говори? Какво пише там за
апостоли. Мина и мисъл. И това беше мисълта. Кой е по-голям? От Бога ли беше? Святия Дух ли им прати тая мисъл, кой от тях е по-велик и по-голям? Има повсеместно отстъпление от вярата. Виждаме на всекъде какво става. Заменя се с телевизия, с танци, с топани, барабани. Дали мислите ли, че така ще бъде в небето това, което брат Димитър прочете? Нали, с големия топан. Бум, бум, бум. Така ли ще бъде в небето? И Господ иска тука да се научим да пеем. Обаче ние мрънкаме, ние не пеем. Трябва от тука да се научим да пеем. Господ иска да бъдем певци и да го славим, и да го величаем. Бог не върши нищо, каза брат Димитър, цитира. Не прави нищо преди да го изяви на своите раби пророци. Бог не прави нищо. Сигурно ще се похваля, не ми е от полза да се хваля, но в моя живот аз знам две неща, които Господ ми откри и които станаха. Първото нещо беше, че ще гръмне Чернобил. И аз го казах два пъти от малкия салон на Първа евангелска църква и само един човек го е запомнил, когато гръмна Чернобил. Покойната Пенка Желева. Тя, след като гръмна Чернобил, тя ме среща и вика: помниш ли, два пъти каза в събранието, че Господ ще натрупа радиацията на главите на тия, които хранат активните християни с изотопи и ги облъчва с точево оръжие. Ще натрупа радиацията на главите. Второто нещо, което ми беше открил Господ за този свят е: Варшавският договор ще изчезне и Съветският съюз ще се разпадне. Факт ли е това? Факт. Изчезна ли Варшавският? Изчезна. Разпадна ли се? Разпадна. Грузия, Армения, Латвийските републики, Украина. Какво става? Разпадна. Защо? Защото Бог казва. Като каже Господ, каквото и да правят човеците, каквото и да се напъват, ще стане това, което Господ казва. Ще стане това, което Господ казва. И какво друго казва? Че ще дойде отстъпление. И ние виждаме, че навлиза отстъпление. Заменя се вярата с нещо по-друго, с занимания, с просперитет, с богатства, стремеж към богатства. И така, нека да се замислиме как ще устоиме в оня ден и час, когато ще дойде Господ. Дали ще се намериме на стъкленото море, да пееме с всички ония, които са били изкупени, защото ще дойдат изпитания, ще дойдат изкушения, за да може да лукавия да ни събори по един или друг начин, да се съгласиме с антикристите, да се съгласиме с това, което не е вярно. И за това трябва да знаем и писанията. Как? Като ги четем, като размишляваме, каза миналия път, като мислиме върху тях, денем и нощем мислим върху писанията, вечер прочетеме нещо и мислиме това, така ли, Господи, и Той почва да ни дава в главите, в умовете, да ни припомня някои неща, за които Господ Исус Христос е говорил. Но не трябва да забравяме и това обещание. Пяхме една песен. Бог обещал е и ще изпълни. Амин. Амин.
И аз искам да ви припомня едно обещание. Бог толкова съвик на света, че даде своя единороден син, да не погине нито един, който вярва в него, но да има живот вечен. Вярваш ли, че се отнася за теб и за мен? Даде ли го тоя син? Оценихме ли го? Помниме ли го? Или го забравихме? Или тоя стих сме го забравили вече? Помним. И ако го помниме, помниме го, нали? Да. Браво, Криси, браво. Господ е дал и други обещания. 3000 и колко казаха? Не, 30 000 са, 3000, не знам, обещания. Обаче, има нещо. Зад всяко обещание има условия. Или едно, или две условия. Затова добре е да изучаваме обещанията, но още по-добре е да знаем условията за получаването. Защото много християни могат да ви цитират 50 обещания, но условията казват, не, Бог ги дава безусловно. Нали? Напоследък чувам, че проповядват, че Бог давал своите обещания безусловно. Вършиш безобразие, грешиш колко си искаш и Бог ти дава обещанията безусловно. А писанието казва, сега има много хора, искат да станат пророци, поне за пророчество говориме. Какво е условието? Да вярвам. Обаче, кои хора пророкуваха? Какви беха пророците? Какви беха казани писанието? Библията ги нарича святи човеци. Святите човеци пророкуваха в Божието име. Не може ни честивец да парадира, че е пророк. Не може човек, който е затънал до гуша в грях, да говори, че аз съм Божи пророк. Какво трябва да правят тия, които искат да пазят себе си чисти? Да пазят, да бегат като от огън, от греха. Защото много лесно един пророк може да стане лъже пророк. И аз съм пък свидетел на такива хора, които беха на почет в Божия църква с голяма сила, пророци, заминаха. Защото те станаха лъжи пророци. Почнаха да изневеряват на жените си, да вършат други безобразия и тогава им дойде друг дух. Не святият, а те продължаваха да си мислят, че това е святият. И изговориха фалшиви пророчества, от които пострадаха някои хора, някои си заминаха, някои деца си отидаха от техните пророчества. И така сега ще се молиме първо Господ да ни помогне, да ни очисти от греховете, но да ни даде сила да се пазим от грехове. Да ни даде сила, защото сами нищо не може да направим. Може да правим планове някакви, това ще направя, това ще направя, схеми, дали, аз съм па свидетел на такива схеми, ще постиме. Една семя ще постим 10 дена, ще молим 10 дена, това ще прави и нищо не става. И нищо не става. Защо? Защото го правим, за да се покажем. Писано е как да постим. Щом аз знам, че ти ще постиш, вече пости не важи. Щом аз знам, че ти, сестро или братко, ще постиш. Кой трябва да знае? Бог. И той, който знае, на тайно ще ти въздаде наяве и тогава ще има резултат. Срещам братя, сестри, слава на Бога, брат Петя, днеска трети ден в пост. Вика ми, изгорете пост. Е как е? Ми така изгоре. И така да се държиме за Божието Слово
да обръщаме внимание на пророчествата, така казва апостол Петър, добре ще правите, ако давате внимание на пророческото слово. Да държиме на тия пророчества, да ги разглеждаме, да виждаме, да бъдем наясно в какво време живеем. И да не се очудваме, ние не можем да го променим. Апостол Павел казва там към Солунице, че ще дойде отстъпление. И като дойде това отстъпление, ние не можем да го променим. Ние можем да не сме от тия, които ще отстъпим. И ще дойде такова време. Брат брата ще предаде на смърт. Ще има много предатели. И сега ние се чудим. Имало много предатели в България, но не само в България. Има. Но Исус е казал, че ще ги има. А който устои до край, спасен ще бъде. И така ние да устоиме до край. И да ни опази Господ, не да предаваме хората така, нали, за гнусни печалби, но самите да не станеме неволни, неволни предатели, като даваме информация, където не трябва, където трябва и където не трябва. И така, братя и сестри, сега ще се молим, нека всеки да се моли усърдно в себе си. Нали, ние сме казвали, ако друг някой желая да се издигне глас, нека се моли. Кажи, сестър. На Николай му правиха скенер на главата. На кой? На Николай. Така? Скенер му правиха. И кой има? И има киста на десния максиларен синус и разни хипертрофии на синуса. Да, промени големи, пише тук много раз. Не ги разбирам, ама синузите. Можем за изцеление. Киста на синус. Моля? Киста на синус. На синус? Да, киста. Киста. Еми да се молим и тая киста да я стопи Господ. И хипертрофии разни. Хипертрофии на синус. На силу. Това е оперативно. Оперативно, ако се наложи. Да, киста ние се молим да я махне, но ако се наложи, трябва да я махна. Панчо има практика. Той е имал, чуваш ли? Ето той е имал същото, но да го махне. По-добно. Нема страшно. Полип има. Но ще се молим и за Николай, за Ицерени. Да, амин. Ще се молим и за Крис и за Ицерени. Васил, как е? Добре ли? Добре, добре. За други? За майка ми. На Пламен за майка му. Ами, да се изправим и да се молим. Али разбрахте, че в брат Поличев казав, зала България в 6 часа има рождествен концерт, който желая, може да отиде да слуша. Това е хорове от християнските, от евангелските църкви. За съжаление, преди години аз отидах на един такъв концерт и се оказа, че този концерт има хор на дановистите, хор на будистите, хор на не знам какви. И тогава си отидахме, защото това е опит, нали, да се измешаме с еретиците и да станем едно с тях. Не може да станем. Не става. Пише, че ще се опитват да направят смес от кал и желязо, но няма да става. Няма да става. Но ние вярваме, че това е концерт на евангелските хорове, който желая, може да отиде така да се молим. Господи, стои пред Теб и Те молиме да ни помилваш. Молиме Те да ни ръководиш. Молиме Те за дарбите на Святия Дух да бъдат на това място и в това събрание. Молиме Те за небесни откровения. Молиме Те да ни припомнеш, Душе Святи, всичко каквото Исус е говорил в умовете ни, в нощно видение, на съновидение, да ни разкриваш
Твоите мисли и Твоите намерения. Ние вярваме, че само Ти знаеш намерението, което имаш за нас. И те са намерения за добро, а не за зло. Защото не е по волята на нашия Небесен Отец да погине нито една човешка душа, но всички да дойдем до покаяни. Помогни ни да се оттърсим от недостатъци, от пороци, от грехове, от заблуждения. Моля Те да действаш между нас и да очистваш всеки един от нас, защото лукавия се старае да ни заблуждава и да ни отклонява. И това е Неговата работа. Ти казваш, Исусе, че Той идва, за да излъже, за да ограби, за да открадне и за да убие и за да погуби. Това е Неговата задача. Затова Те молим да ни разкриваш намеренията на противника. И ако между нас има такива човеци, които са Негови служители, и се срещаме с такива човеци, които лукави иска да ги употреби, за да ни отклони, за да ни заблуди, за да ни измами, за да ни убие и за да ни погуби, ние Те молиме да ги разкриваш. Както си ни ги разкривал в миналото, така и занапред да ги разкриваш, защото Ти не желаеш и те да погинат, но да се върнат от всеки лош път и да наследат вечен живот. Смили се, Господи, за тия души, за които са предложени тия бележки. Молиме Те за Теодора, която има бучка на гърдата. Господи, Ти си мощен и силен да стопиш тая бучка. Аз съм свидетел на такива изцерения, но тя вече е в кома в резултат на химиотерапията. Натровена е и сега жената е в кома, затова Те молим, Господи, да я върнеш, да я освободиш от комата, да дойде на себе си и да й подариш изцерение и да й придадеш вяра, че Ти искаш да я върнеш от смърт в живот, защото Ти за това дойде, за да донесеш живот и той живот в изобилие. Молиме Те за Виолетка, Господи, паднала е и си чупила опашна кост. Ние Те молиме, Господи, да зарасне тази кост и да няма никакво осложнение. Милост, Господи, за Твоя народ. Молиме Те, Господи, за нашата сестра, която моли да изпратиш повече клиенти в работата, за да може на тия клиенти хем да си гледа работата, хем да може и да благовества. Но ние не знаеме, а Ти знаеш какво тя благовества. Дали благовества човеци, дали рекламира хора или насочва човеците към Господ Исус Христос или им предлага да повярват и да наследат вечен живот. Затова Те молиме сега, не само на тая сестра, но на всеки един от нас през тия рождествени празници да изпратиш хора, на които да кажем две думи за Теб, Господи. Отвори врати за благовестие на всеки един от нас. През тия празници ще се срещнем с роднини, с приятели. Ние Те молиме, Господи, да ни дадеш сила за благовестие. Защото това е изпълнението и кръщението със Святия Дух. За сила за благовестие. Затова ни изпълвай Духа Свети сега с присъствието си, с силата си, облечи ни във власт и сила. Амин. За да можем да говорим без да се притесняваме, за да стоим твърдо на основата на канарата Христос и да насочваме хората към път, който води към вечен живот. Господи, ние Те молим сега за нашите поплът роднини, привлечи ги към себе си, помилвай ги. Ония, които не са повярвали, прибави ги към спасяващите се. Молим Те, Господи, за нашите сънародници по света,
през тия празници, те са отделени от семействата някои. Там, където са, да си спомнят за Твоето Рождество, да си спомнят за Твоето Слово и да се утвърждават във вярата. Ония, които са отишли атеисти, да дойдат разколебани атеисти. Ония, които са се съмнявали, да дойдат утвърдени християни. Молиме те за брат Георги във Финландия. Благодарим ти си, чул молитвата на църквата и той се радва и благодари на нас и на теб, Господи, за това, че ти си изпълнил неговото желание да намери подходяща работа, подходяща компания, подходящи приятели, брати и сестри. Слава да бъде името ти! Благослови всички наши брати и сестри, които ние се познаваме с тях, брат Петко и неговия дом. Ето, той се раздели с брат Васил, неговия брат, премина от тази земя, но те моля, Господи, да ги опазиш от фалшиви учения. Амин. Да ги освободиш от тая лъжа, че си възкръснал в събота. Господи, не знаеме кои я проповядват, евреи или адвентисти, но ние знаеме, че си възкръснал в първия ден, който евреите броят и то е неделята. И затова празнуваме и ще празнуваме Възкресение Христово в неделя. И руснаците наричат този ден Възкресение. Слава да бъде името ти. Молим те и за други брати и сестри в Испания, в Франция, нашите приятели, в Кипър, нашите брати и сестри, с които се познаваме. Благослови ги, изцелявай ги. Господи, помагай им да те намерят. Насърчавай ги сега през тия празници. Изпълвай ги със силата си и с благодатта си. Господи, помилвай ги. Слава да бъде името ти. Молиме ти за ония, които са насилвани от лукавия. Сега те молиме за Криси. Ла-ла-ла, за тая Криси. Нали си Криси? Да. Молиме те, Господи, за съвършено и царение на Криси от всяко обношение, от всяка лъжа, на лукавия, болесни духове, да се махате от духа, душата и тялото на Криси. Ела, Душе Святи, изпълни Криси с радост и мир. Моля те, дай спокойствие на духа, душата и тялото ѝ. Господи, помилвай я. Съвършено здраве и съвършено изцеление молиме за Христи Господи. Слава да бъде на името ти. Изпълвай я със силата си, Души Святи. Очисти и освети я, Господи. Чуй молитвата и за баща. И тя се моли за баща си. Изцели и баща и помилвай. Молиме те, Господи, и за майка и сестра Розалия. Господи, смили се за всеки един от нас. Смили сега от глава на глава, от сърце на сърце. Изцелявай, утешавай, насърчавай, изобличавай и спасявай, Господи. Оние, които имат нужда от изцерение, изцелявай. Оние, които имат нужда от прошка на греховете, спасявай и прощавай, Господи. Слава да бъде на името ти. Молиме ти, Душе Святи, със силата на изцерението в Исусовото име. Мини сега от глава на глава. Молиме ти за Николай. Изцери, стопи тая киста в синузите. Изцери синузите му, Господи. Сине Давидов, ти изцеряваш всяка болка и всяка немощ. Докосни се сега до главата му. Да мине силата, огъня на Святия Дух пред него. И той да бъде изцерен за слава Божия. Молиме ти за Йордан, Господи. Укрепи краката му, главата му. Изцери го този човек. Молиме те, Господи, за Цвети, молиме те за сестра и молиме те за майка й. Благослови и разреши всичките им проблеми. Укрепи здравето и силите им. Молиме те за сестра Здравка, дясното око има проблем. Докосни се до окото и цария. Молиме те за Красимира, благослови я, помилва и цария, съвършено здраве и дай. Молиме те за брат Иван, за сестра Мария, за Тервел.
Молим те за любов мила, благослови, укрепи здравето силите й. Молим те за Владимир, Господи, съвършено здраве и съвършено и царене. Мило за Павел, съвършено здраве и съвършено и царена, дух, душа и тело. Господи, смили се за сестра Веса, майката на брат Пламен, изцери я, укрепи здравето и помилвай я. Милост, Господи, за брат Димитър, укрепи здравето, силите му. Дай му, Господи, по-силен глас да го чуваме, когато говори. Милост, Господи, за Петя. Изцери окото на Петя да може да вижда. Изцери я, Господи, духом и тялом. Придай вяра, говори на сън, нощно видение. Благослови баща и майка и благослови Ралица и Павел. Господи, този дом да бъде благословен. Милост и за моята сестра, Господи. Помилвай я да не се отклонява наляво, надясно и да не се тормози и да не се грижи толкова с това Мишо. Докарай Мишо до покаяние. Смили се, Господи, за Антуанет в Германия, за Коста в Германия. Бъди с тях, укрепи здравето, силите им, пази ги от всяко зло. Молим те, Господи, за Виктор в Германия, бъди с него, с синовете, с Юра, бъди с тях. Господи, за Наско и Деси и цари детенцито им, благослови целото им семейство. Молим те за Елия и цари щидови на ти жлеза. Пази Теодор от всяко зло. Пази го от настинки и заболявания. Милост за брат Панталей, за Теменушка и за Христо. Благослови ги, помилвай ги. Господи, молим те и за брат Панчо, няма го между нас, не знаем защо го няма, може би той е хорист и е там в хора. Моля те и него да го благословиш. Моля те сега за сестра Богина, за всички, които присъстват на това място. Господи, да не си тръгнем от тук, без да ни докоснеш, без да ни благословиш, без да ни седиш със силата си, с благодата си. Бъди с нас, ръководи ни, пази ни, помагай ни, Господи. Молим те за брат Тихомир, молим те за брат Сашо от Горна Оряховица. Ето той се обади да се молим за него и за целия му дом. Господи, благослови майка му, брат му, снаха му и племеницата, която е в утеснение сега, отиде в Германия и се завърна бременна. Моля те, Господи, да не я съсипе лукави и да я отчая. Моля те да й помогнеш да извика към тебе. Ти си милостив и си мощен и силен, да я помилваш, да й простиш, да я върнеш, Господи. Молим те, слава да бъде името ти, алелуя. Молим те сега, и царявай главоболие, и премахвай главоболие, и царявай шум в ушите, и царявай слух, и царявай зрение, и царявай синузити, и царявай гърла, и царявай бели дробове, и царявай трахей, и царявай хранопроводи, и царявай панкреаси, премахвай язви, гастрити, колити, и царявай жлъчки, и царявай черни дробове, и царявай бъбреци, и царявай генитали, и царявай кожни заболявания, и царявай кости, стави, и царявай душевни заболявания. Господи, молим те за всички ония, които имат психични проблеми. Успокои душите им, развържи ги, освободи ги, цари ги, помилвай ги, слава да бъде нимите. Молим те, развързвай, освобождавай. Ония, които желаят да захвърлят цигарите, освободи ги от тютюна. Ония, които искат да бъдат освободени от алкохола, освободи ги, Господи. Ония, които искат да бъдат освободени от наркотиците, освободи ги, Господи. Слава да бъде името ти. Молим те за нашите брата и сестри, за които сме се молили в провинцията, в
правец, за пламен, съвършено и царено освобождение от злия дух. Молиме те, вдигни, Господи, Мариана от леглото, парализираната Мариана, изправи я на краката и освободи я от тоя артрит, който е сковал всичките стави. Милост, Господи, за Лиляна от Димитроград, пълно и царени. Слава да бъде на името ти, милост за Станка от Стара Загора, слава да бъде на името ти, благодарим и ти, Господи, молиме ти за сестра Руса, благослови нея и децата и внуците, Господи, помилвай ги, слава да бъде на името ти, благодарим и ти, славиме ти, величаваме ти, слава тебе, Господи, молиме ти за брат Петър, там на леглото бъди с него и помилвай го, Господи, невъзможното за човеците е възможно, защото ти регенерираш нервни и мозъчни клетки и затова регенерирай клетките в тялото от нервните на брат Петър. Дигни го, изправи го, Господи, доведи го между нас. Слава да бъде на името ти, благодарим ти. Милост, Господи, за целият твой народ. Молиме те за Димитър на сестра Ганка, освободи го от атаките на лукавия, освободи го и помилвай го, Господи. Милост и за сестра Ганка и цари Динка и цари краката й, слава да бъде на името ти, милост за сестра Цецка и цари гръбнака й. Молиме те за тая дископатия и на сестра Здравка, развържи, освободи дисковете по гръбнака и на едната и на другата, развържи ги, освободи ги, цари ги и помилвай ги. Господи, слава да бъде на името ти. И сега всички заедно желаем да ти се помолим, Отче Святи и Праведни, с молитвата, с която твоя син ни е научил, и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свято името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не веди нас в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царство и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Син Божий, единородни, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, единосъщен с Отца, и чрез Словото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святого и Дева Мария и стана човек и бе разна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна третия ден според Писанията и се възнесе на небесата, и си си отясна на Отца, и пак ще дой за слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И Духът Святого, Господа, живоящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим на рабство от Своя Сина и който е говорил сред пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите
и живот в бъдещия век. Амин. Може да седнете, ако има някой, някакво видение, откровение, посещение. Какво? А, дрехите. Не, не ставайте. Господи, молим Ти за тия дрехи. Ние сме свидетели. Молени сме се дрехите чрез молитвата да бъдат осветени. Занесаха ги върху телата на болните. Йордан беше изцелен от рак на белия дроб. Бонка имаше мъртво дете в отровата и след една такава дреха, когато я облече детето ожига, ти си същия вчера, днес и вовеки, ти освещаваш дрехите и не са дрехите, които лекуват, а ти, който ги придружаваш, душе святи и душе на истината, животворящи душе, и затова те молиме тези осветени сред молитвата, дрехи да ги придружаваш, ти си вездесъщ дух, изпълняваш цялата, изпълва цялата вселена и ти можеш да бъдеш на всяко място, където са тия дрехи върху телата на болните, да ги изцелиш, да ги привдигнеш, да ги изобличиш и да ги водиш към спасително покаяние, да бъдат изцелени телата и душите им спасени. Духове болестни, зли и нечисти, в името на Отца, Син и Святия Дух ви заповядваме. Вън от телата на болните, вън от душите им, вън от духовете им. Напуснете домовете им в името на Исус. Амин. Така, ако има някакво откровение, кажи, брат. За брат Николай, да му се молехме, за брат Николай, да се молехме, видях при куш, че светеха. От лявата страна една силна светлина, и сякаш с пожарогасител се загаси огъня. Брате, запали свеща. Така е било едно свещ. Ама сега запали кружките. Запали кружката. Какво значи това? Постоянна връзка с Бога. Господ ще даде победа. Господ ще даде победа. Двамата на молитва, а двамата заедно молите ли? Не. Защо, веники? Срамлите. Не, застанете двамата и кажи, айде да се молим и заедно. Ели ти му кажи, Ники, айде да се молим и заедно. Нека да се моли пред тебе. Защо? Защото така казва Исус. Ако двама си съгласат да поискат. И пише там с вяра. Нещо от Отца ще им бъде даден. Тоест двамата, които се молят, трябва да вярват, че Господ изцелява. Така и когато ние се молим. Ако аз се моля с вяра, а ти, за който се моли, не вярваш, няма полза, няма да става. Ако ти вярваш, а това, който се моли за тебе, е чиновник и не вярва в Бога, пак няма. Нали, двамата трябва да вярват. И той, който се моли, и той, който, за когото се моли. Вярата е, която върши чудеца. О, жено, голяма е твоята вяра. Нито в Израел намерих толкова голема вяра. Това впечатлява Бог. Нищо не може да го впечатли. Защото четем и за разни свети, един седал на един стоп там цял живот. Ама това не може да впечатли Бог. Другия, я само такива ябълки и банани. И това не го впечатлява. Той не е направил само банани, той е направил и ябълки, и круши, и всичко, и това го е направил за нас да ядеме с, как казва там апостол Павел, с благодарение, да му благодарим и да го ядем. Е, не сме против поста, он е който реши да пости, но трябва да пости така, че, както казва пророк Исаия, ето поста, който избрах. Първо пише, разкъсай веригите. Разкъсай веригите на пленени и на поробени. Пусни всеки
затворник на свобода. Раздели хляба си с гладния. Облечи голия и обуй босия. И едно нещо, което много християни не обръщат внимание. Не се кри от единокръвния си. Не бягай от роднините си. Ма те не са вярващи. Вярващи, невярващи, Бог иска да бъдеш там между роднините и да им влияеш, да им повлияеш, да им говориш. Сега ще ви поканат на гости, на имен ден, на рождени дни. Януари е пълно именни и рождени дни. Идете! Не бягайте, не се крийте. Разговорът ще се върти около Украина и Русия, около Бойко Борисов, около там тия политиците. После се завърти около мачовете. И накрая ще дойде вашия ред. Некой ще попита нещо за вярата, за Бога. Тогава е вашето време, тогава е вашия ред. Не млъквайте, говорете. Отворете си устата и говорете и Господ ще ви даде какво да говорите. На момента ще се чудите какво говори. Ще има съпротива, ще ви се подиграват, ще ви кажат, че сте луд. Ами и на Исус му казваха. Ти не с началника на бесовете изгонваш бесове. Не се притеснявайте. Ако за такова нещо ви хулят и ви подиграят, какво казва апостол Петър? Радвайте се за такава участ. Защо? Защото ще имате награда на небесата. Радвайте се, ако заради Христа ви се присмеят, ако ви похулят, ако ви наругаят, ако ви нещо дори набият. Радвайте се за такава участ. Радвайте се, защото голяма ще бъде наградата ви на небесата. Не се срамувайте, защото като кажете, аз съм евангелист, християните ще кажат, така ли? Значи ти си петия евангелист. Аз знам, че има само четири. Матея, Марка, Лука и Йоан. А ти значи си петия. Аз съм католик, аз съм православен. Небето мълчи. Но аз съм християнин. И вярвам в Господ Исус Христос, че е Син Божий. Тогава Исус ще каже на ангелите. Чухте ли го? Чухте ли я? Веднага тичате да й помагате. Веднага отивате да й помагате. Ако кажете, аз съм православен, тогава патриарха ще кажа. Чухте ли го? Петър Върх каза, че е православен. Браво на него! И тук, и тук! Затова не се срамувайте да изповядате името на Господ Исус Христос. И когато се събирате, не дейте да говорите велики работи за велики човеци. Колко са велики човеците? Колко? Само Господ знае колко са велики. Ние ги видяхме. Много великите тия водачи, водачи, бащи на народите. Какви бащи на народите? Какво представляват? Един куп земя. Един куп земя, това представляват бащи на народите. Един Господ е велик. Така, има ли друг некой нещо да е чул и видял да е имал откровение? Кажи, брат Христо. Никой, обърни внимание на това откровение. Запали кружка. Чети и се моли. Молитвата ти започва с решаване на проблемите. При да кажеш първите име, да. Видях една чешма, кран, пусна тече вода от него. Шурти направо. Тия души, които предлагат тия бележки, да отидат, ако са жадни, и да пият от живата вода.
Ако нямате Евангелие, тие, които ги предлагате, занесете им нови завети и им кажете: сестро, братко, братовчет ми, ето едно Евангелие, вземи, чети, тук има думи на вечен живот. Пийте от живата вода. Който е жаден, да дойде да пие. Добре. И веднага следва се за една жена в кома. Да, тук е също. Една свещ, така свещ, така бая дебела, гори. Некой усърдно се моли за тая жена. Моля ви се, Тодорка или Теодора се казваше. Теодора, 52 годишна, в личните ви молитви, помолете се, помолете се за нея. След това ни прикани да благовестваме. Да. И ми се припомня твоя сън, ми беше ви откровение, че 70% от българите са недостъпни за Евангелието, 30% са за достъпни. Ама само ми се видеха цифрите, 70 на 30. И аз така в сърцето, Господи, мъдро се дай пред кого да говорим, пред кого да не говорим. И сега, може да говориш на тия 30%, на тия 70% можеш да изповядаш. Можеш да изповядаш. Господ иска, какво казва, ако някой изповяда, че Исус Христос е Господ и повярва в сърцето си, че Бог го възкреси от мъртвите, ще се спаси. Ако се срамуваш да изповядаш, а вярваш, не е достатъчно. Трябва да го изповядаш. Пред най-големите антихристи. Пред най-големите антихристи, ето, когато ми говореха там майор Николов, Държавна сигурност, абе, ти си добър работник, съвестен, дисциплиниран, а ти си много заблудил. Много си заблудил. И аз му отговорих: вярата ми в Господ Исус Христос е смисъл и съдържание на моя живот. И те почнаха да се смеят. Ха-ха-ха-ха! Викам, какво се смеете? Какво? Какво има да се смеете? Това е смисъл и съдържание на живота ми. Вярата ми в Господ Исус Христос. И какво от това ти антихристи? Знаете ли какво стане? Така ли? 7 години затвор. Викам, затвора няма проблем. Там много хора сега отиват в затвора от краната, за да отиват в затвора, защото има топлина. Даже постоянно дигат да се направят по-такива помещенията, да бъдат 4 на 4 и не знам колко, на един затворник, да му е широко, да може да играе гимнастика, да може да чете и да следва в затвора и не знам още какви работи. Топлина, осветление, отопление, храна, всичко ти е готово в затвор. Но, какво стана? Майор Николов след няколко години се озова в затвор. 5 години затвор го съди. Нали, това, което на мен ми. Защо аз не отидам? Защото Господ, като кажеш, аз съм християнин, Той ще те опази. Той има начин да те захрани. А па и да те вкарат в затвора, ето той беше в затвора, радвайте се за такава участ. И там се радвай. Защото може да ти в затвора да кажеш на някой затворник, който Бог го е навелезал, майка му денем и нощем се моли за него, да му кажеш две думи. Така че каквото и да става, където и да те водят, няма нищо страшно. И за тия 70 души, 70%, те трябва да чуят, за да бъдат утре, да не се оправдаят и ще кажат: не съм чул. Няма такъв човек на планетата, който да не е чул за Господ. Така. Телевизия, радио, разни празници. Всеки човек ще чуе. И няма да може в съдния ден да каже, освен някой там, ако има по джунглите на Австралия, има такива аборигени, ама и там вече ходят мисионери. И няма да кажа, ама Господи, аз не съм чул. Аз не знаех.
Аз не знае. И Господ ще му припомни и ще каже, ето, този човек чули? Чул. Замислили си? Не се. Защо? Еми, защото предпочитах да си живея тука, да си хапам, да си пивам, а после, казва и натам, брат. За, когато споменат, че за неделята, да знаем, че в неделята Господ е третия ден. Първия ден на седмицата Мария Магдалена отиде, нали, и знаем какво е, кога е станало. Първия ден на седмица. Освен това, имайте предвид, че в еврейския календар деня започва от вечерта, от зале слънце в събота и продължава до зале слънце в неделя. Така че дори да е било в 12 часа или 11 часа в събота, то пак е в неделя. А тия, дето сега го въртат там по Англия да докажат, нали, че Исус е възкърнал събот, защо го правят? За да се създадат препирни, да се създадат паркоти между християни. Няма да стане, но те го правят за своя си погибел. Добре. Като каза за неделята, видях едно сравнително малко плодно дърво с круши, малко круше, ма едри круши, една круша, така виждам пред мене. Не знам нещо, но... Не знам кое е. Хубава круша. Така, за брат Йордан. Една диня, брат Петре, и от нея изваден и нарезан, така да кажем, резан. Една трет, нали? По-малко, малко. Както е завъртено, може би 45 градуса. Една четвърта, една пета от динята отрязана и така сочна диня. Това означава? Това е плод, това е... Али динята е плод, не е зеленчук. Защото казаха, че бананите били зеленчук, верно ли? Еми, това по телевизията казаха, че бананите били зеленчук. От дърво зеленчук. Добре. За сестра Веска, на майката на брат Пламен, пак виждам тази засъхнала елха. Засъхнала елха. Тя е зелена, а тя е почнала да става кафява. И там на върха, тето трябва да е петолучката, значи зад този върх се крие част от петолучка. Култури на петолучка. Пак има скрито нещо от петолучката, бе, брат Пламене. Я се разруби там при майките. Ей, ние си мислим, че това не е от значение. Господ като каже нещо и ни види, че ние веднага го махаме и се съгласяваме да го махнем, той вижда, че ние му вярваме. А ние имаме откровение за хора, които имат домовете си, неща, които трябва да ги свърнат, и те казват, еми то това не е важно. Какво значи това? Значи, че не вярвате на святите. Вие не му вярвате. А изцелението става чрез вяра. Трябва да се направи, молиме се за откровение. Бог дава откровение и ние после не го изпълняваме. Какво значи това? Ми подиграваме се с Господ. Подиграваме се святия до Господи, какво да направя? Това направя. А, не, това не е важно. Е, ти ли знаеш или Господ знае какво не е важно? Ние сме свидетели на един човек, болен от рак на гърлото в Донгрешанската църква от Кърнова. И едно момиче на 12 години стана и каза, Святия Дух казва да му се обари чай от лайка и ще оздраве. И те, ха, чай от лайка, сега чай от лайка ще го изцели, жена му. Ние какви работи не сме пили, нищо не става. Обаче сестра Мария там, писарката, вика, иди, говори един чай за... Човека Димитър се казваше, ако не се лъжа от кърма. Пи един чай от лайка и рака изчезва. Лайката ли го изчезва? Не. Послушанието. Послушанието. Като каже нещо, направи го това, направи го, защото Господ ти каза да го направи. Но сега като ви казвам, за вас и аз съм такъв.
нали, отлагам нещата, това направи, онова направи, за да ти е добре. Права ли го? Хвърли телефона и свърли го от употреба. Права ли го? Не го прав. Преди два дена си говорим с сестра ми 45 минути. След нея се обажда една сестра от Димитроград. И с нея още 20 минути. След нея още някой и вечерта до 2 часа не мога да заспа. Защо? Ми аз съм си виновен. Аз съм виновен. И затова сега, нали, казвал съм ви вечер от 9 до 10 отворен телефона, сега е затворен. Вечерно време край с телефона. Казвам ми какво да правя, аз пак така, ако може и така, и не може така. Не може. Добре, брат Христо. Позовете Мариана от Правец, вече запомних. Да. Аз го запомних, че има проблем, обаче видях ясно една жаба, че тя е още под влияние на този лъжепророчески дух. Но това е от мен, че аз само за. Да, има там една жена, която пророкува от Божия църква, говори на език и пророкува фалшиви работи. Ние изобличихме вашата си продължава. Тя си знае. Тя пророкува, че Иликата ще стане на Зорей. Не може ми, сестро, за да стане на Зорей, от дете не трябва да е пил вино и спиртни напитки. Пиеш ли вино? Пия. Като отслужиме Господната вечера и виното, което остане в чашата, аз го изпивам. Ема това не е вино, а какво е? Кръв Христов. Не може. На Зорей не може да станеш, ако употребяваш алкохол. Може да пуснеш бради и коси, колкото си искаш. Това не значи, че си на Зорей. На Зорей може да има съпруга? Моля? Може ли да има съпруга? Еми, не знам. Някой има. Не съм мислял. Имаше в доктор Лонг една група на Зорей. Помниш ли? А колко беха на Зорей? На Зорей бива посветен от родителите на Зорей. От родителите трябва да го посветат, а не сега пророчицата да го прави на Зорей. Казвате там, че ние четем Божието Слово, но не го изпълняваме. Там е казано кой може да бъде на Зорей. Бог казва кой ще бъде на Зорей. Нема, аз искам да съм на Зорей. Но ти може да искаш много работа. Защото на Зорей може да е от дете. А има на Зорей, апостол Павел му казах, иди там, иди сега си свършили са на Зорейството, с тех влез, нали, да видиш, че спазва закона. Значи има на Зорейство, може да е за определен период да се приеме някакъв обет. Не, не, това е посвещение, това не е. А, не е на Зорейство. За Тимотей. Ти подариш, да, един месец ще бъде като на Зорейство. Да, да, не се бръсне ли нищо. Ама това е за един месец. Да, нали? Да, да. Това не го е, Бог не го е наредил. Ради всичко, докато и се моли. Добре. Добре. Да? Една голяма буква К. За кой това? Брат Петър на... А, К. Мария. Какво значи К? Една голяма буква К. Кажи му. Кажи му, защото за него може да има някакво значение. То се дава, ама не ми се дава какво е. Не се дава що е. И сега последно за синузита, нали, на брата. Първо ще кажа... моето свидетелство, т.е. така ми се напомня. Аз преди повече от 20 години страдах от такова нещо. Е, тая лялата срани беше подута. И в провинцията бях командировка на работа и там в една мареболница си беше. Ми поставяха диагноза синузит и една така много симпатична лекар. Вика, ела, вика, ще те оправим тук за една седмица. Вкарват тук едни будат, викам, тя каза, а, пак ще дойдеш при нас. И след това попаднах в молитвата група в твой дом, брат Петре, и се молихте за мене, там, което събирахме. Ама болката беше така нощно време, че там аз обикарам пред кревата и си и сега, кръвта на Господ Исус Христос му чисто, къде си игра, кръвта на Господ Исус Христос му чисто. Обаче продължава. И за да успокоя болката, след молитвата, една сутрин, една тенджера, запарих лайка и сложих един пешкир над главата си така и почнах да дишам. И един момент нещо се отпуши и изтече. Грудите изтече. Да.
От тогава тук има една вдълбнатинка. Да. Сега много редко, много редко ми се напомня с малка Бог. Но вярвам, че това нещо, тази парна баня само облегчи, но Господ ме изцели. Слава на Бога. То това искам да споделя. Ами да също може да го направиш, когато ти е запушено. Са една парна баня, лайка, отгоре си завиваш, дишиш. Има ли друг начин, нещо да предложи? Няма, да се изправи. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. С домовете ни, с децата ви, с родовете ви, с църквата на Господ Исус Христос на това място, в град София, в цяла България, в целия свят, от сега и до века. Амин.